Здравейте на всички, аз съм Тръна и това е трети епизод на Майнкрафт модове. Вече ще правя по-бързо епизодите, защото имам един нов мод, но сега да започваме. Това се прави с две дъски, стъкло и 4 камък. И като го направите, ви построява тази къщичка, в която има съндък. Това ви построява огромно дърво и се прави с листа и дърво. Може да го направите също с дърво и неговите листа, ако вече сте го направили. И ви прави това голямо дърво. Това се прави с ограда. И ви прави от ограда. Всъщност тук има ограда, но не само на мен, и на други им се гличва и не го виждате. Това се прави с решетки. Прави ви решетково. Това пак е гличното. И това се прави с недърбрик ограда. Ето. Това е една къща, която ми харесва. Обаче, когато кликнете десен бутон на нещо, то изчезва. Така че не си правете много трудно да я построите. Не това. Това се прави с кактуси. И първата къща построява ви това. Това се прави с кофе от лава и първата къща. Построява ви това. Това се прави с дъски и кофа с вода. Построява ви ето това е водна пържалка, но не ми се е генерирало напълно и се е прецакал за другото. Ето и тук има дърво и ето тук има вода и се влива надолу, обаче се е прецакал с къщата. Заради това. Сега минаваме на втория ред. Това е бункер, прави се с 6 камък. Много лесно е. И защо за Бога не мога да сляза? Изглежда така, имаше и два съндъка. Това е арена. Прави се с камък и пясък. Това е лавена арена. Прави се с камък и лава. И тук има пясък и около нея лава. Нещо си е глично с другата арена. Това е фермата за захарна тръстика. Прави се с пръсти захарна тръстика. Това е фермата за диня. Прави се с пръсти динини семена. Обаче е големичка и не искаме да слива. Там почна с трема нещо си глично. Това е за чиква. Разменили се и текстурите, не знам защо. Чиквата се прави с пръсти чиквени семена. Това е затвора, прави се с камък и решетки, както видяхте. Може да отвънка да изглежда малко малък, но отвътре може да се загубите. Това е от обсидиановия затвор, прави се с обсидиани и решетки. Същото, само че от обсидиан. И това е се прави с дърво и електрическа релса и две релси. И ви построява това влакче. Нататък има още, но не ми се генерирало. Минаваме към третия ред. Почти завършихме, гледам да завърша бързо епизода.
Това се прави с такова изпечен камък. Не това. И ви построява това. Има още само, че не се регенерира. Това се прави с факли. Като стъпите на него, изпълва факли. Това се прави с глоустон, брикови и глас, т.е. стъкло. И ви прави... къде отиде? Дай да пробвам пак. Сянката завижда, ма нищо го няма самото. Ето го. Ето ки ви прави това. Това ви прави руди. Такава, нали? Копай ви надолу. Се прави от изпечен камък. Това се прави от вълна, дърво, решетки и стъкло. И ви прави един огромен кораб, който ще изляза. Ето го. Не е толкова скромен. Мисли го за по-голямо. Това се прави с вълна и дърво. Може да го направите с камък също. И ви прави един балон, който сега не го виждам. По-късно, когато се спалня, ще ви го покажа. Това се прави от тухли. Ви прави тази коледна хубава къщичка. Това се прави от... Не това. Това се прави от... Нещо не можем да видим. Защото го има вече в инвентара. Това се прави от... това ви го показва. Значи минаме на следващото. Това се прави от... Опсли, колко му става на този Майнкрафт. Това се... Съжалявам, нещо ми се прецака на другия мод. Не мога да ви покажа как се прави това. Минаваме на следващото. Това се прави с глоустон, такива брикови факла. Изглежда така една малка пирамида. Това се прави с дърво, каблстон и дъски. Изглежда... Сено как изглежда. Да минаваме към следващото. Това се прави с букшелфови enchanting table. Прави ви това. Това се прави с камък, глоустон и стъкло. Прави ви това. И по-високо ама още не се е генерирал, доколкото помня. И това е много голяма пирамида. Прави се 5 секунди, прави се с диамант, 2 злато и брикови. И понеже е огромна, ще ни е много да не са прецакано. Ето. Още не се генерира даже, както гледате е огромна. И това е чист adventure map, само че нямам време да го минавам. И това е Tower блока, прави се с камък и дъски. Чакай. Чакайте. Къде? Ето го, строи са. Докато се генерира още малко време. И да, аз бях тръгна. И да, айди, чао.